Учителю, имам видение. Аврелий, безумицо, колко муслум си изпил? Нито капка, учителю. И я ми дъхни. Наистина, не си пил. Какво виждаш тогава? Виждам бъдещето. Бъдещите хора. Къде са? Ето ги, пред нас. Това са варвари, Аврелий. Позволявам си да ти противореча, учителю. Това са хората от бъдещето. Виж облеклото. Това са одеждите на бъдещето. Не, Аврелий. Такива одежди носят варварите. Учителю, виж, о, слава на Юпитер! Каква красавица от бъдещето! Не мога да се въздържа. Ще я заговоря. Любя и мразя. Защо? Сам не знам. Но че любя и мразя едновременно, това знам. И от това се разтапям. Виждаш ли, Аврелий? Тя е варварка, за това не те разбра. Хайде, любовнико, стягай се, че ще закъснее церемонията заради тебе. Грабвай факлата и да тръгваме. Хайде, красавици от бъдещето и всички вие бъдещи хора. След нас... Учителю, виж! Монета с образа на Нерон. Сигурен ли си, Аврелий? Съвсем сигурен, учителю. Винаги, когато намеря монета, чувствам, че боговете ме обичат. О, слава на Юпитер! А тук, край стените на Диоклицианополис, съм намирал множество монети. Имам цяла колекция. И имам 2 от император Аврелий, 4 от император Проб, имам 5 от Александър Север, даже 2 от Каракала. Имам и 8, цели 8 монети от император Диоклициан. Имам и монета от Александър Велики. Сигурно е особено ценна. Да, тя заедно с монетата от император Нерон ще бъдат императриците в моята колекция. Можеш да предложиш монетата с образа на Нерон на твоята варварка. Тя не е варварка, учителю. Добре де, избрандицата на сърцето ти сигурно ще остане доволна. Не давам на никой да пипа монетите ми, още по-малко на жени. Ама ти си бил голяма скръндза, млади ми приятелю. Не е така, учителю.
Просто душата ми все още е много възвишена и не искам да цапам чувствата си с платена любов. Освен това, все още съм млад и твърде красив и, както ти често казваш, съм надарен със слово. Сред фестивала ти изглеждаш честита, а аз въздишам все напразно. Чакам знак, като обезумял или като хлапак, а времето така безплодно се отлита. Послушай ме, сега не ми обръщай гръб. Отчаян съм съвсем и при такава скръб. Желая да умра. За мен светът е тесен. Ако не виждаш той по моите очи, в скръбният ми зов дано да проличи. След моето сърце вземи и моята песен. Аврелий, попитай твоята варварка какво предпочита. Монета с образа на Нерон или стих?